това е. Сега ще пусна хайвера. Тя да не умря. Още ще пусна. Тя да не умря, ма. Няма как ще бъде. Дръж. Как ще я завърти сигурно? Къде отиха? Как ще я завъртя? Сигурно. Ето. Снимай. Снимаш ли как пусках? И той го фана го с устата. Да, и сега ще го качи горе. Той сега ще го обери, че той сега почва да пада и той ще върши горе. И ще го оставя там. Ау! Ай пак. Тя пак ще пуска се. Той почва го обира вече. Сега женската като спре, вече ще изкараме, защото тя ще пожери хайвера. Лело, че обичаш ли да пише лало, бе? Не, Лена, не го обичам. Аз обичам. Айде пак. Сега пак той седи така. Чакай, да снимай ги. Искам да гледам, кото си не искаш. Сега тя не е пуснала целия хайвер. Въпреки че. Това е играта. Така дръж. Ето. Ето, той се обира и сега ще трябва да отиде горе да го изплюи. Дали ще го изплюи или ще си го изди? Не. Ще се събере и сега ще отиде горе и ще го изплюи. Няколко дни след 33-ти рожден ден на Александра настъпва щастливият урок. Тестът за бременност е положителен. 39-годишният Марин е щастие. Сега ги опложда. Ето, видя ли как го изплюи? То ско прави да не го изди. Тя ще извади, но тя трябва още да пусне и то, тя още ще пуска. Вейла, да виж колко много бързо. Майко, тя много напръщява, ти казаха хората. Дидо, ела бързо бе! Ела да видиш. Този викаш не е яко, ела да видиш. Гледай това. Сега събра той хайвера. Сега ще видиш. Сега ще ти да го... Знаеш колко много пусна? Може ли аз да видя? Сега ще има пак. Не, че не съм гледай. Да не ги плашим, само да не тропят. Гледай сега пак ще я завърти, да виж как пуска. Ама червеното му сложи. Може да няма хайвер. А той го изплю сега сложна. Не го е. Има нещо на главата. Има нещо от червено. Видях нещо от червено на главата ми. Погледаш. Погледаш.
По-ще гледам ние. Добре. Я дръж само да сложа това, защото са... Дюдела малко помогни. Да сложа тази преграда, защото се гледат двамата и... Че се да ти отър. С това ли го махате? Ай, видяхме как